Бъдещето на България е в нашите ръце и заедно пишем историята на държавата ни. Това каза по време на предизборна среща в читалище Напредък в Търговище лидерът на партията Костадин Костадинов и призова хората да излязат и да гласуват на 27 октомври. Ако има висока избирателна активност, шансът да има добро редовно правителство е наистина много добър, защото тогава Възраждане ще стане първа политическа сила и съответно приоритетите, които ние имаме за това страната ни да бъде свободна и независима, сама да определя финансовата си икономическата политика, ще можем да ги осъществим. При ниска избирателна активност обаче купеният вот ще наделее, което означава, че в този случай рискуваме Пеевски да не стане министър-председател. Защото когато купиш няколко стотин хиляди гласа при ниска избирателна активност, те могат да се превърнат в решаващи, но при висока избирателна активност ще бъдат не повече от 5-6%. Ето защо всичко зависи от българските граждани в момента. Ако искат България да бъде свободна държава с население, което има високи нормални доходи и в което съдебната система се занимава с това да преследва престъпниците, а не да опъва чадър на тях, имат един единствен избор. Възраждане с номер 12. В противен случай, нищо добро не чака България, защото ако се направи отново същия избор, на практика ще повторим същите резултати, които доведоха до това, че нашата страна в момента продължава да потъва в неполитическа, в много тежка икономическа криза. Според председателят на Възраждане Костадин Костадинов, ниската избирателна активност се дължи на обезверението на хората. Като говорим с хората, те казват, не ни харесва това, което случва в държавата, но не вярваме, че може да се промени, защото те не вярват, че от тях зависи нещо. Те смятат, че техният вот ще бъде манипулиран, смятат, че ще им бъдат откраднати гласовете, че се фалшифицират изборните резултати и точно поради тази причина не вижда смисъл. Загубили са вяра. И това е големият, как да кажа, проблем, който ние от Възраждане трябва да решим. Ако не възстановим вярата на хората в тях самите, просто България няма бъдеще. На срещата с граждане беше и водачът на листите с кандидати за народни представители за 51-я парламент за Търговище и Шумен Веселин Вешев, който подчерта, че сред основните проблеми и на двете области е безводието. Това ще е един от проблемите, които ще работим, един от приоритетите ни. Друг от приоритетите ни е насърчаване на малките фермери. Ние наскоро имахме и едно такова събиране на малки фермери, тъй като по този начин ние решаваме 4 проблема едновременно. Решаваме проблема на малките населени места, обезлюдяването им, решаваме проблема с работните места. Освен това, по този начин даваме на хората хубава качествена храна. И по този начин като цяло се подобрява хранителния суверенитет на България. По думите на председателят Костадин Костадинов, Възраждане не е просто партия, а национално-освободително движение, което има програма за десетилетия напред. Според него формацията разполага с експертен потенциал, кураж, воля и най-вече с визия къде трябва да бъде България след 20 години. Купуването и продаването на гласове е престъпление.